Нашето тяло представлява голяма биомеханична машина с повече подвижни части от един автомобил. Или по-точно, 230 самостоятелни стави. От тях сякаш най-много страдат коленете ни. Или пък тазобедрените стави. Или... А не са ли всъщност лактите? И както в автомобила, така и в тялото ни, всички движещи се части трябва да бъдат добре смазани. Тук се намесва хиалуроновата киселина, наричана още Хикска от учените. Хиалуроновата киселина представлява специален протеин, който тялото ни произвежда, за да смазва и увлажнява нашите стави и мускули. Тя дори хидратира кожата ни отвътре навън. С напредване на възрастта производството на Хикска в организма намалява. Това може да доведе до недостатъчна смазка в ставите и до загуба на ценна влага в кожата. Когато тази памта беше нова, тя работеше идеално. Но дългите години употреба и влиянието на атмосферните условия са си казали думата. Нещо подобно се случва и в ставите и кожата ни. А сега да капнем малко масло. Или в случая с нашите стави и кожа, малко хиалуронова киселина. И машината отново е добре смазана и работи безупречно. Но как можем да си набавяме тази ценна киселина? Отговорът е от една друга добре смазана машина – Forever Living Products International и техния нов продукт – Forever Active HA. Forever Active HA е уникална комбинация от хиалуронова киселина, масло от джинджифил и куркума и е една от най-мощните хранителни добавки на пазара за хидратиране на ставите и кожата. Маслото от джинджифил се използва от векове в китайската народна медицина, като средство за поддържане на здрави и подвижни стави. Маслото от куркума е богато на калий и желязо и е доказано, че подпомага преодоляването на фактори, които могат да доведат до затруднено движение на ставите. Forever Active HA съчетава тези две билки с хиалуронова киселина в една невероятна формула за смазване и умекотяване на ставите, за да почувствате отново радостта от движението. Тази нова хранителна добавка предлага и допълнителна премия, защото възстановява и така нужната влага във вашата кожа. Дори в момента да нямате оплаквания от ставите си, ежедневното приемане на Forever Active HA е важно за поддържане на вашия активен начин на живот и на сияйната ви кожа. Въпреки че здравето на ставите е нещо сложно, поддържането му е съвсем просто. То зависи само от дневния ви режим и продуктите от семейството на Forever Freedom. Forever Freedom е уникална напитка с алоe вера, богата на глюкозамин, хондроитин и метилсулфанил метан. Тя предлага на организма ни градивни вещества за синтезиране на биосмазка за ставите и така ги поддържа здрави и подвижни. За локално облегчение на напрегнати и уморени стави и мускули ви предлагаме Forever MSM Gel, който съчетава алоe вера с органична сяра и билкови екстракти. Нанесете с леки масажни движения и почувствайте как напрежението от деня се стапя. Независимо дали едва сега започвате да усещате въздействието на годините върху своите стави и кожа, или от дълго време се борите с него, Forever Active HA, като част от семейството на Forever Freedom, е начинът отново да превърнете тялото си в добре смазана машина.